На Народното събрание да разреши пребиваването на тези самолети цистерни. България влиза във войната с Иран. България се включва в войната на Съединените щати и Израел срещу Иран, и то ясно и категорично, предоставяйки българско летище за военни действия на американските самолети срещу Иран. С това решение, за което призовавам да се гласува, разбира се, моите народни представители. По волята на радевистите, българското летище в Безмер вече ще бъде база на американските военно-въздушни сили. И то целево, за войната срещу Иран. И реакцията на Иран не закъсня. Лично посланника на Ислямска република Иран връчи нота в парламента, от която става ясно, че и Иран вече ни възприема като вражеска страна и легитимна цел за военни удари. Такива удари, каквито Иран вече така или иначе нанася по американските бази в Близкия изток, вече са на дневен ред и в България. Тоест, с две думи, ние вече сме в войната. Браво на радевистите! За сведение на ентусиазираните радевисти, слуги на американските интереси, иранските ракети Фатах-2 стигат до България за 5 до 7 минути. А за поразяващата им сила говори факта, че всички американски военни бази в Близкия изток са в руини. Радев бе избран за това, че преди изборите тръбеше, че е против включването на България в чужди войни. Сега ни лъжат, че няма заплаха и проблем за България от ударите срещу Иран. А какво се случи? Днес направи обратното. САЩ са нашият основен съюзник. И така, САЩ и Израел вече си имат васална територия, бившата държава България. Аз, като обикновен български гражданин, питам: господин Радев, господин ръководител, чии го биреме ние в Иран? САЩ и Израел знаят какво правят там. А какво ние правим там? Оправихме ли си нашите проблеми, че тръгнахме по света демокрация да ръсим? 3000 годишния Иран, Персия, да учим на държавност. Аз не съм против България да влиза във война. България е воювала и пак ще воюва. Въпросът е за какво? Едно е да воюваш за свободата и обединението на българския народ, каквито са били нашите всички войни до сега, през третата българска държава. Друго е да воюваме като васали на чужди държави. Просто това не са наши войни. Кои са нашите войни? Нашите войни са войните за национално освобождение и обединение. Нашето участие в Първата световна война и във Втората световна война е посветено на една единствена цел – освобождението и обединението на всички българи на Балканския полуостров под лоното на българската държава. Ние, българите в Третата българска държава, никога не сме влизали в войни, които не са наши. Сръбско-българската война, това разбира се е войната, наша отечествена война. Война, в която ни се налага да се защитим и да воюваме срещу вероломното нападение от страна на Сърбия. А то е следствие на българското съединение. Сърбия ни напада, ние реагираме и воюваме. Това е справедлива война. Първата Балканска война. Тогава воюваме за свободата на поробените си братя в Македония и Тракия, останали под турска власт по волята на великите сили. Същите тези днешни наши евроатлантически партньори, които днес са ни партньори, тогава са ни били изедници. Междусъюзническата война, или позната по-скоро като Втора Балканска война. Тогава, разбира се, пак воюваме за свободата на своите братя в Македония и в Тракия, които тогава съв път са подложени на репресиите и на геноцидът от страна на сърби, гърци и всякакви такива. Тоест, това пак е една справедлива война. Война за справедлива кауза, война за свобода, свобода на брата роб, както тогава се оприличавал и в държавния етикет, и в пресата, и в... Отиваме на Първата световна война. За нас, българите, това не е империалистическа война, както ни учиха на времето в учебниците по история по време на комунизма. Напротив, това е войната за освобождение. Това е нашият реванш след Балканските войни, когато много българи попадат отново под робския ярем. Ние се опитваме да ги освободим, за съжаление неуспешно, но каузата, с която влизаме в войната, е справедлива.
За България това е справедлива кауза. За чуждите империи това си техни игри. Но за България ние влизаме с справедлива кауза в Първата световна война. Втората световна война. Много от вас си мислят, че ние просто сме били такива съюзници на хитлеристка Германия, просто защото ни харесва хитлеристка Германия. Глупости на търкалета. Цар Борис III, както и цялата българска държава, до последния момент изобщо не е искала да се включва във войната, а когато го е направила под една или друга форма, е запазила максимум дистанция от чуждите интереси. Тогава нашата водеща цел отново е била свободата на българите, останали под робство на Балканския полуостров. Това е бил нашия мотив за влизането в Втората световна война. И дори влезнали във Втората световна война, не участваме в никакви бойни действия, дори отказваме да пратиме войници на източния фронт, спасяваме българските евреи, правиме всичко възможно само и само да следваме единствено и само българския си национален интерес, който е свобода и обединение на българите под лоното на българската държава. Тогава ние се противопоставяме и на Хитлер, който иска от нас неща, като пращане на войници, като все повече и по-голямо участие в окупационни зони в съседните държави. Но българската държава категорично се противопоставя на това нещо, като отказа да разшири дори прекомерните искания в един момент на Хитлер за окупационни зони в Сърбия, в Гърция и така нататък, на територии, на които няма компактно българско население. Там българската държава все пак в един момент отказва. Тоест ние нямаме имперски интереси. Нашите интереси дори в този световен конфликт, Втора световна война, са били едни умерени и чисто български интереси. Без лошо към нито един друг народ. А сега какво прави господин Радев? Той ни вкара в една безмислена за нас война, която е на другия край на света, в Иран, с което ние не само може да претърпим преки щети от следствие на военните действия, но завинаги ще развалим отношенията си с иранския народ. Народът на Иран, който принципно и традиционно е добре настроен за България. Да не говорим, че според една от теориите за произхода на българите, ние идваме точно от Иран, от иранските племенни групи. Но дори да не е така, дори и да е така, все пак ние с Иран винаги сме имали добри отношения. И аз държа да продължим да имаме такива отношения. А не заради моментната конюнктура, понеже големият брат ще воюва с тях и ние да се включим заедно с големия брат. Защото после нашите отношения с Иран големия брат не го интересуват. Ама нас не интересуват. И както казах, ние работа да воюваме с Иран нямаме. Ако Радев иска да воюва, каската, пушката на рамо и да отива където иска. Но не и да води България там.